С Марухов 100 евроточки от нашия брат специално. Поздрави! От Петко! От рожденника специално, честит рожден, мой брат! Кажи ми кой направи тази интрига, че ме не видял с друга. Никога не бих те заменил за нещо на света, богиня моя. Боли ме, удря и довърши ме. Думите са удари, сърцето ми рани. Боли ме, удря и довърши ме. Ударите са по мен. Сега слушай внимателно, приятел, само пиано. Слушай ме, момента е объркана. Разбере ли истината, ще си я върнеш на мига. Слушай. Специално за баджанаците, всички баджанаци. Ще си я върнеш на мига. Боли ме, удряй довърши ме. Думите са удари, сърцето ми рани. Боли ме, уби ме, обичам те. А сърцето мое. И така, понеже го следих нашия приятел, бонус още на песен върни за тебе. Какво искаш от моята душа? Какво искаш от моето сърце? Палато те си необмерено, видино ме навежа. Специално за своята баба, Недретка, която е собственик на този хубав ресторант. Ева, направо! Нека не живее здрава! И нейният съпруг Салми. Така, браво, на шефа!